Никола, вижте сега, тук прочетох една работа за COVID-а. За COVID-а става дума. То аман, амана. Гледай сега, тук чета. Фармацевтичната индустрия създала COVID-19 нарочно, развиши. Глупости на търкалета. Какво? Не ти има вируса. Леля ти пак се обажда. Много поздрави ти праща. Никола, гледай сега Чичо да ти обясни какво става. Фармацевтичната индустрия, тия са големи гадове. Но, тук има едно но. Каквато и да е гад, фармацията, значи тя, фармацията, имам предвид всички. Какъв интерес има тя, фармацията, да убила старите хора? Никакъв. На фармацията целта й не е да ни убива, а да ни държи живи. Относително живи, нали? Мене и, за съжаление, леля ти. Защото GP-то да продължи да ми изписва лекарство. GP-то изписва ли изписва, развиваш и лекарства, защото тя, фармацията, го води на семинари и с басейн и купува подаръци и гибой по ресторанти. И ни купуваме. Аз пия една шепа лекарства всеки ден. Половината не ги знам за какво са. Другата половина са заради леля ти, която ти праща много здраве. Не знам, казах ли ти, да не се повтарям. Та така, Никола, ти нещо да кажеш?